И сега един репортаж от Русе. Искате ли да знаете как изглежда египетския лешояд, какви са навиците му и как се държат съпружеските двойки? Тогава заповядайте през пролетта в русенското село Нисово, където ще отвори врати природозащитния център, изграден от дирекцията на природен парк Русенски Лом. Средствата за него са от оперативната програма «Околна среда». Възможността да се видят отблизо редките и защитени видове птици ще имат всички посетители – туристи, ученици, орнитолози. Те ще могат спокойно да идват в природозащитния център и да се запознават на място с биоразнообразието на територията на резервата. Природозащитният център в Нисово се строи по австрийски образец. За интериорните решения са помогнали от германската структура на природозащитната организация ВВФ. С тяхно съдействие е направено вътрешното разпределение на сградата. Центърът ще разполага с една основна част, в която ще има експозиционна площ, зала за обучение, лаборатория, полева орнитологична станция. По проекта се предвижда да бъдат изградени още стена за скално катерене, възстановка в реален размер на гнездо на египетски лешояди. У нас посетителски центрове са много еднообразни, затова помолихме ВВФ да ни помогнат в една по-различна посока, една по-различна интерпретация. Мястото за строежа на центъра не е избрано случайно. Това е центъра на природен парк Русенски Лом, защото мястото е действително сред природата откъснато, а в същото време е близко до едно село, в което вече се развива туризъм, което става много атрактивно за района. И всъщност хем сме откъснати на спокойствие, хем имаме възможност, ако има по-големи групи, които идват туристи, да се настанат в селото, за да дойдат тук след това. На територията на центъра ще се оказва и спешна помощ на пострадали защитени видове. Докато обикалят из парка, експертите нерядко се натъкват на пострадали от човешката дейност животни. Понякога птиците се изгарят при полет в електрическите мрежи. Друг път попадат на отровена от пестициди храна. Затова край Нисово се изгражда и звено за спешна помощ. Много важна част от природозащитния център е мястото за опазване или даване спешна помощ на видове, изпаднали в някаква беда. Например, болни птици или някакви животни. Ще има няколко клетки, в които ще се отглеждат тези животни и лаборатория за даване на бърза помощ. Черният щъркел тази година отгледа само едно малко. Може би годината беше сушева, не знаем точно каква беше причината. Самото гнездо откъснато и нямаше влияние от хората върху него. За съжаление, повече влияние се оказва върху египетския лешояд и това е защото египетския лешояд се изхранва с мърша. За съжаление, тя понякога е натровена. Животното е отровено и това съответно отрави и птиците. Според експертите на парка, силуетът на центъра плавно се вписва в околното пространство, а покривът му наподобява разперените крила на птица. По архитектурния проект, непосредствено до основната сграда, е предвидено да има и кула за наблюдение на защитени видове птици. На нея ще бъдат монтирани устройства за видеонаблюдение и камери за снимане на редките животни. За целта на отсрещните скали е оформена специална площадка за хранене, достъпна само за египетски лешояди. Идеята на специалистите е, докато птиците кацат на нея, туристите да могат да ги наблюдават. До голямата сграда в момента се изгражда тази кула. Тя е над нивото на дърветата и всъщност от нея ще може без да се обезпокояват птиците да се наблюдават. Точно насреща в скалите може да се види. Сме построили пункт за подхранване на мършоядните птици и там всеки ден идва да се храни поне египетски лешояд, а в същото време ще има и камера за наблюдаване как се развива черния щъркел. В околностите на центъра има големи необработваеми площи от парка, които са от защитената зона Натура 2000. Тези ливади ще се косят няколко пъти годишно, а сеното ще служи за производството на екопелети. С тях експертите от парка смятат да топлят през зимата гостите на природозащитния център.